Така, здравейте хора и дошли в новия днешния прекрасния епизод на... това не е игра, ако трябва да съм честен. Или това поне е най-щастливата игра, която съм играл някога. Да. Днешното видео ще бъде малко по-различно от обикновените видеа. В днешното видео ще разгледаме какво съм постигнал с вас за последните 28 дни, така да го кажа. За последния един месец. Като искам страшно много да ви благодаря за 507 абоната вече в канала. Сега заради 507 абоната исках... Не за 507, сега като цяло за 500 абоната исках да направя някакво така по-специално видео, в което да разгледаме по-подробно канала ми и какво точно, как от 30 абоната успях да достигна за 500 и то за няма месец. Да, в днешното видео ще разгледаме всичко подробно, ще обясня някакви неща. Вие ще ми пишете един хейт коментар и всички се обичаме и се уважаваме, нали така? Добре, дайте да започваме директно, сега няма ви губа времето. Добре, предполагам в момента виждате замъглено, защото аз нарочно предполагам ще го замъгля, но дайте сега да го махнем. Така. И какво виждаме в момента? Каналът ви генерира 102 418 показвания през последните 28 дни. Което, как да ви обясня? Смисъл, хора, вие не сте добре. Значи канал с 500 абоната прави 100 000 гледания за 28 дена. Което е вау, смисъл. Сега, така, добре, сега. Да погледнем статистиката. Тази статистика ми ще май за 28 дни, не съм сигурен, често казвам. Не, това е от началото на месеца, да, ето тук. От 1 януари до 28. Не също до 29. Така, да разгледаме какво съм направил, че да достигна от тези 100 000 гледания за 28 дни. Добре, стойте сега. Като първо, това е началото. В смисъл, тук започнахме с първите клипа. Ако сте гледали първия клип на The Long Drive. Много добре знаете как сме започнали. После ще идем и на съдържание, и на аудитория, и много неща ще разгледаме. Добре, като първо, това аз съм започнал в понеделник на 1.1.24 година. Като ние почнахме още 23-та, но чак 28. Демек, не съм качвал много. Може би имам около 1-2 дни, в които съм качвал. Но тук започва всичко. Мисъл, да кажем на 1 януари започва всичко. Като за този ден аз генерирам, в смисъл за целия ден, генерирам 2836 гледания. Което е изключително много. Мисъл, за тогава това е изключително много. Не че за сега е малко. И за сега е доста добре. Но за тогава това е изключително много, защото буквално не съм качвал нищо в продължение на година и нещо. Изведнъж качвам един клип, той в началото разбира се не избухна. Имаше нещо сорта на 8 гледания, нещо такова, имаше един лайк май. И след време, мисля, че май качих още един клип и чак тогава избухна. Който е де-факто клипа, който е генерирал тия 2000 гледания. Почти 3000 всъщност. Което е вау, в смисъл за тогава това беше нещо впечатляващо. Имах мисля, че нещо сорта на 6-7 лайка, което беше... Мисъл, това си беше нещо... Нещо грандиозно, не се случва всеки ден. Добре, това е за първия ден от тази година. После на втори. На втори вече гледанията падат. Аз тогава не мисля, че май качах видео или качих, ама то нещо не се получи. Имаме 1000 гледания. Тоест аз от почти 3000 гледания падам на 1200. Тук си казах, добре, явно нещо гледанията падат. Може би, пак ще дойде така, да кажем, този период на гледания. На следващия ден паднаха още повече. Паднаха на 800. Тук малко така се отчаях, ама сигурно утре. Паднахме на 300. И тук вече бях се отчаял от YouTube. В смисъл, наистина се отчаях. Как от 2000 почти 3000 гледания падаме на 300? И си казах, утре сигурно. Утре стигахме 386. Да, не е кой знае какво, но аз просто продължих и си качвам и си казах, щом това нещо щом се получило един път, ще се получи втори път. И просто продължих да си качвам. Тук вече мисля, бехме качили около, не знам, 10-15 абоната, нещо такова. И после, викам, ще продължавам да качвам. Тук достигнахме почти 1000 гледания. Си викам, добре, ето, почна са, сега идват гледанията, ще се случат нещата. И на следващия ден пак паднах на 300. После си казах, ето ги пак, паднахме на 270, после на 200, после на 230 и така около 10 дни го карах на буквално за всичко общо, имам не повече от 5000 гледания. Но си казах нищо. Харесва ми да снимам YouTube видеа, аз си продължавам да си правя това, което ми харесва.
И тук вече почнах да качвам шортове, които са тия кратките видеа. Ето тия. Които генерираха изключително малко гледане, но пак по-добре 500 от 200. И си казах, добре, явно се случват неща. В смисъл, случва се нещо, това е важното. И качих още един път. Така, с два шорта. И почнахме поредицата, която е тази на рафт. Която, често казвам, доста хубаво се получи. Но 860 гледания. В смисъл, пак е хубаво в сравнение с 200. Сега сега се почна, сега вече ще има повече гледания, ще има повече интерес, ще има повече коментари и така. Качих пак клип на следващия ден. Събрах 1600. Си викам, ето, нали? Ето, събрах някаква аудитория, хора, които да гледат. Тук ми вижда, че вече бех накачили около, не знам, 40 абоната, някъде, 50. Продължих аз да качвам. И тук мисля, че май започнахме, да, така по-подробно поредицата на рафт. И правих горе по 800 гледания, тук пак качих на рафт 400. Тук пак мисля на рафт това, да. После 300, 500. И нещата, в смисъл, горе полека се получаваха. Така правихме по 300, 500, от време на време 1000, някой път 1200. Горе-долу се случваха нещата. Но пак не бяха толкова много гледания. И на 19-ти пак качих един клип, мисля, на рафт, който се получи доста интересен, често казвам. И си казах, добре, явно рафт не е толкова интересна игра на тия хора. Явно не ви харесва да качвам на рафт. Сигам, но аз ще пробвам нещо друго. Ще кача на Майнкрафт, защото да не кача на Майнкрафт? Аз ще пробвам един клип. Сикам, аз ще кача един клип на Майнкрафт. При който аз качвам един клип и от 900 гледания, аз отивам на 8500. С 7 шорта, които, ето шорт най-отдолу, стана най-гледания в канала, има 10 000 гледания. Но ще отивам там след малко. И за един ден, от разлика от 900 гледания, направих 8500. Тук получих микросърдечен микроинфаркт и мисля, че бехме около 300 абоната, защото ние ето някъде не съм сигурен точно как, след малко ще погледнем и абонатите как върват. От тук вече бехме около 300 абоната. И сказах, добре, явно Майнкрафт ти харесва на хората, а при на мен Майнкрафт ми е доста любима игра, често казвам, аз ги играя от много време и много ми харесва да качвам на тази игра и да снимам. И сказах, добре, явно това е интересно на хората. Да качвам на ето тази поредица, когато започнах там, в която съм затворен. Сега явно това е интересно на хората, значи ще качвам това. И 8500 гледания. После на следващия ден качих пак с подобно видео. 8600. И сказах, добре. И явно това е истината. На следващия ден пак качих видео, паднахме на 6000 и си казах, добре, явно нещо не съм направил както трябва в случая. Мисля, че бях качил видео на страшната версия на Minecraft и си казах, явно не харесва на хората тази версия. Ще си качвам пак там на моите си поредица. Качих пак 10 000 гледания. Мисъл, 10 000 гледания. И това мисля, че беше, да. Пак пробвах един последен клип на страшната версия на Minecraft, който се получи. Направи 10 000 гледания. Стана един от най-гледаните клипове в канала и си казах, добре, ще кача пак на моята поредица. Мисля, че май това е на моята поредица. 15 000 гледания почти. Да, на моята поредица, когато започнах. И си казах, добре. Явно това е най-интересното на хората. На следващия ден пак качих видео, не съм сигурен на какво. Мисля, че пак на тази поредица паднахме на 10 000 гледания. От 15 000 на 10 000, което не е кой знае каква загуба. В смисъл, в сравнение с къде беше, ето 200, 10 000 с йохо. После, на следващия ден паднахме на 8000, защото не мисля, че бех качвал абсолютно нищо този ден. Качих пак видео, после, след един ден почивка, 12 000 гледания, пак е мисля на нашата поредица, в която съм затворен, да. И така стигаме до тук, 28. Тоест, това е било вчера, защото вчера качих последния клип, който общо там всички неща има 7300 гледания. Да, това е моята история за видеята и най-вече как се развиват. Като сме с почти 600... С почти 600% повече гледания от обикновено. Което е вау! Като тук дори мога виждате. 100 000 и една повече гледания от обикновено. Да, не знам. В смисъл, не знам как го постигнахме. Само мога кажа едно. Евала на всички, които са абонирали, гледали видеята и са ги споделили. Така, преминаваме към следващата част. Време на гледане. Самите часове, които са ми гледали хората. В началото имах по 10-15 часа гледания. Като сега ще обясня за тия, които не знаят. От общо всички гледания се събират под формата на часове. Примерно тук за този ден са направили 18 часа гледания. Някои от общо всичките ми гледания са събрали 18 часа, така да го кажем. Като тук пак може виждате малко слабо, така по 13, по 15 часа, което пак е добре, но не е
В смисъл не е впечатляващо, това е мисълта. И от 10 часа тук скочихме на 54. За един ден. После малко паднаха тук на 29. Пак почнаха да се качват, отиеха на 50. На 75 часа гледане. После леко пад. После пак леко паднаха на 52, на 48. После пак се дигнаха на 58. И сега сме на 40. Като общо имаме почти 700 часа гледане. Което е... смисъл... това е впечатляващо, разбирате. Аз не знам как го постигнах. Като тук имаме 689 часа повече от обикновено. Накратко всичките числове. Аз така го приемам. Тук за абонатите имаме 235% повече от предходните 28 дни. Като тук може видите за около ден съм приел по... 10 абоната някъде. Ето тук сме били на 12 за един ден, на 10, на 3, дори имало дни, в които съм приел по 0 абоната, 4, 6. Горе-долу не съм приел повече от 5 абоната, да кажем. Ето тук 9 съм направил един път, после пак съм правил на 1, на 2, на 3. И тук е деня, в който ми избухна леко канала. Даже не е леко, а много. От 5 гледания, така от 5 абоната на 22 абоната за един ден. Което това за някои хора е абсолютно нищо смисъл, те ги правят за някакви секунди. Ама за такъв канал това си е впечатляващо. После минахме на 30. За 2 дни аз правя почти 50 абоната. Аз почти 60 абоната. Аз 50 съм ги правил, даже 52. После падаме леко на 23, което пак е добре в сравнение с преначалото, къде беше, къде пишето 0. После имаше един ден, в който направихме 50 абоната за един ден. После на следващия ден пак направихме 50. 38, 21, тук се издигнахме на 33, 22 и така. Леко по леко, лека по лека, за 28 дни, даже малко повече, 29, направихме 507 абоната. Което това е моята гордост. Но всичко с времето си, как се казва. Дайте сега да разгледаме нещо по-подробно, като съдържание. Така. Секунда. Така. Това са показванията, горе-долу, може видите в началото не съм имал много показвания тук. Аз това също май го показвах, да, по 8000 къде съм прил. Това е, в смисъл това е впечатляващо, наистина. Сега да ви покажа показването с емисиите. Това са ние кратките видеа, шортовете. Като първоначално съм прил по доста малко гледане, често така. Прил съм по около, ето 6000 съм направил, което 6000 не е толкова много за шорт видео, но пък е добре като за видео, което се прави за някакви секунди. Тук 2000, така, по 2000. Горе-долу има ги дни, в които е било хубаво. Първоначално съм прил по 6000, има дни, в които съм прил по 60, по 20. Но пак идваме до този момент, в който избухва канала. И правим по 22 000. После на следващия ден правим 28. Малко падат на 16. 30 000, 36 000, 26 000, 18 000. Не знам какво правите. Вие сте някакви машини, разбирате ли. За харесванията, често казвам, харесвата не избухва чак толкова много, но пък имаме видеа, които са изключително харесвани. Мисля, имам видео, на което има 300 лайка. И имам видео, което имаше това. Почти 500 лайка. И са... Много ви благодаря. Не знам как да го пиша. Дайте сега да погледам тук малко по-така сложните неща. Това е за показването. Тоест, прочем, човек, който е видял шорта, но 36% са го пуснали, а 63% са го пропуснали. Тоест, въобще са го изцъкнали. Като повечето ми гледани неща са от тия кратките видеа. Както му видите, този клип има 10 000 гледания. Втория ми най-гледан клип има 9000, 6000 и така горе-долу са подредени. Като по-голямата част от гледанията, които ми намират хората канала, са от тия кратките ми си. После страници на канал, търсения и такива неща. Дайте сега да имам на може би една от най-интересните части. Това е на аудиторията. Като повечето завършващи се зрители са 5000. Който е доста добре за 2 дни. За 2 дни 5000 човека се върнат в канала, даже перфектно. Не е добре, перфектно. И 54 000 са отделни, т.е. нови зрители, така да го кажем. Тук пак за абонатите, това вече го гледахме. В смисъл, не знам как го правите, разбирате ли? Тук мога да видите за различни, така за 90 дни горе-долу, кои видеа са направили, колко гледане, такива неща. Това не е толкова важно, често казвам. Това също не е толкова важно, но пък ще ви го покажа. Това е горе-долу от колко часа зрителите ми влизат да гледат видеа. Горе-долу къде е 8 часа влизат всички хора. Къде е 9, горе-долу късните часове. Така. Тук мога да видите за видеоклипове, че всички хора горе-долу, които са абонирали, гледат клиповете. За кратките клипове пак всички, но за стримовете, защото аз един път пуснах стрим, само да видя какво представлява в YouTube.
Мисля, че влезе един човек и това беше. Да, малко тъжно, като сега ще ви покажа нещо още по-тъжно. 80%, така да 88% от вас не са се абонирали за канала. Тоест, от всичките гледани неща, само 11,9% са абонирали. Затова сме 500. Ако всички са бяха абонирали, аз ще съм сега, не съм сигурен на колко абона са правя. Може би на около 10 000 ще съм. Но всичко с времето си. А и много нови зрители влизат в канала, затова предполагам, че може би е така. Като 80% почти са българи, които ми гледат видеята, има хора, които гледат от други страни. Това не е толкова важно според мен. Тук 60% мъже, 40% жени, това често казвам не е важно. Като често казвам друго, не знам какво може би било интересно да ви покажа. Може би на коментари, но аз съм сигурен, да, нямаме коментари. Често казвам, забелязваме едно, че хората много рядко стават коментари, не знам защо така. Също да ви покажа нещо. За тези от вас, които си мислят, че съм изкарал баси големите пари от YouTube, искам да ви кажа само едно и да ви покажа. Че от YouTube съм изкарал за всичките тия гледани неща точно 0 лева. Точно 0 лева. Сега ще ви обясня защо. Защото за да, така да кажем, кандидатстваш, за да взимаш някакви пари от гледания, трябва да имаш поне 500 абоната. В случай аз имам 507, т.е. мога, нали, според това. И трябва да имам поне 3 клипа за 90 дни. Но има едно малко условие, че трябва да имам поне 3000 часа гледания за 365 дни. Т.е. за една година трябва да имам поне 3000 часа гледания на моите видеа. Аз имам 521. За 3000, според мен няма шанс това да го стигнем до края на годината, но пък нищо се не знае. Или трябва да имам 3 милиона гледания в шортс. Аз имам 100 000. Демек, има си време, това ще ви кажа. Да, така че има много време докато стигнем до тук и да взимам някакви пари от YouTube, но това изобщо ми не е, как да ви обясня, това ми не е целта. Изобщо не се стремя към това и често казвам, дали ще взимам пари или не, това няма спре да си качвам мои си видеа за кеф. Като често казвам, май няма друго, което да ви покаже, нещо друго, което да ви интересува. Чакайте да видим на съдържание. Днес по принцип трябваше да има видео на, така да кажем, страшната Minecraft, Соня Мод, но просто трябваше да кача този клип, защото вчера достигнахме 500 абоната, мисля, къде е 9,5. И да, хора, в смисъл, това е. Това видео ще е доста по-късно от обикновените видеа, които качвам, много по-различно. Но това е. Продължаваме се напред. За сега не мисля да спирам и да се развиваме. Искам страшно много да ви благодаря за всичко, което сте ми помогнали, за това, че сте се абонирали, гледали, споделяли такива неща. И да продължаваме напред, като евентуално на 1000 абоната ще има фейс ревю, т.е. до тогава би трябвало да си купа камера и тогава ще направя първото си видео с камера. Който съм го планирал горе-долу вече, ще бъде така по-специално видео, ще бъде по-интересно от обикновените видеа. И това е, хора. Мисля, че друго няма което да ви интересува или... То даже и аз не знам също какво може да е друго по-интересно. Това ще е за този клип. Така че, благодаря ви, че гледахте и бъдете здрави!